Има и още нещо. Приличат на вълшебни гривни. Те притежават силата Тайникс. Наблизо, но в същото време и далеч, съществуват измерения, познати като мини-светове. А гривните са ключове, с които да влезете в тях. Откъде да започнем? За съжаление, ние не знаем отговора. Но от сега нататък търсенето ще се пренесе отвъд границите на познатите светове.